Европа сутрин продължава в минутите до 8.30. Ще говорим с Анастас Стефанов и Войнджов, двама политолози в студиото на Европа сутрин за актуалните политически теми, които са много в последните дни. Днес очакваме чернова на коалиционното споразумение, да започнем от там. Стабилно ли ще е правителството, господа? Аз смятам, че няма основание да драматизираме повече тези преговори по съставянето на това коалиционно правителство. Просто причина, че очевидно има желание от една страна от ГЕРБ като основна управляваща сила и от друга страна от съставните субекти на Обединените патриоти да се състави правителство с хоризонт 4 годишен мандат или поне както витае в публичното пространство да се изкара успешно председателството на България на Европейския съюз. Разбира се, много е важно да се разберат по разпределението на властта, с оглед на това да не се получават пропуквания в хода на самото управление. Защото в 43-то Народно събрание и в правителството, което беше сформирано с участието на Реформаторски блок, имаше точно такива пропуквания, едно непропорционално участие на Реформаторския блок от една страна и от друга страна едно нехомогенно поведение на самия блок. А ако патриотите успеят да излъчат по този начин едно равномерно представителство на различните субекти, които ги съставляват, това би дало хоризонт за действие. Господин Джов. Аз считам, че стабилност ще има до края на българското председателство на Европейския съюз, т.е. малко повече от една година. Оттам нататък, дали хоризонтът на управление на тази коалиция ще бъде по-голям, зависи от няколко фактора. Първият фактор е, ще се запази единството в коалицията на самите Обединени патриоти, защото знаем, че там имаше доста противоречия, които те успешно тушираха още по време на президентските избори, след това за парламентарните избори, но нека не изключваме значението на междуличностният момент там. След това опитът на партиите... Визирате присъствието и на Волен Сидеров в коалицията. Не само на Волен Сидеров, три сложни характера и на Каракачанов, и на Валери Симеонов, и на Волен Сидеров. След това нека си припомним, че всички едни партии, които са били в близост до ГЕРБ, в управленски конфигурации, след това се обезличават. АБВ бих дал за пример, Реформаторският блок също. Ще видим каква ще бъде съдбата на Обединените патриоти. Освен това, стабилността на едно управление не трябва да бъде разглеждано само по себе си. То трябва да бъде поставено в обществено-политически и социално-економически контекст. Има много цъкащи бомби, наследени от предишното управление на ГЕРБ. Не казвам, че заложително ГЕРБ е виновен за това, но те почнаха да избухват след изборите веднага. Те имат един по-дългосрочен хоризонт назад в миналото и ще дам пример повишаването на цените на тока, на водата, на газта, след това проблемите с урана във водата в Хасково, които са били крити една година, излиза. Как ще се развият тия социално-икономически проблеми, те първо ще видим, но те в един момент могат да дадат много по-негативно отражение върху управлението на коалицията, отколкото да речем опозицията на една БСП. Преди малко, преди вас в студиото беше доктор Даниела Дариткова от ГЕРБ. Тя също направи паралел с предишния мандат на кабинета на Бойко Борисов с Борисов 2. Каза, че тогава се е загубил диалога между коалиционните партньори и ще направите всичко възможно да не се загуби и сега. Как да се запази този диалог наистина, за да не е хоризонта само една година, както казвате вие, до след председателството? Казвам, че това е минималният хоризонт. Значи, ако резултатите от изборите, ако имаше паритет между ГЕРБ и БСП, щях да бъда още по-скептичен, но сега при това много добро представяне на ГЕРБ и по-слабо представяне на БСП от очакваното, нали, поне година и половина, казвам. От тук нататък има фактори, които могат да намалят хоризонта. Но как може да се запази? Ами, всичко зависи от това дали ще има коалиционен съвет. Всичко зависи от това дали това коалиционно споразумение ще бъде изпълнено със съдържание, защото ние говорим за 21 страници и много пъти погрешно ги наричаме програма. 21 страници не могат да бъдат програма за управление.
те съдържат само най-общите намерения и общите параметри за управление. Беше дадена заявка за такъв съвет, който да се свиква всяка седмица. Как това ще бъде материализирано и съвсем друго. Ще ви напомня, че 2013 година, когато в Германия се състави голяма коалиция между ГСДП като младши партньор и християн-демократите и християн-социалният съюз като основна управляваща сила, правителствената програма беше няколко стотин страници и там няколко месеца преговаряха, стриктно беше разписано какво, кога и как ще се направи и също какво няма да възразяват партньорите. Ние все още нямаме такава правителствена програма, така че трябва да се изпълни със съдържание това коалиционно споразумение, за да бъде правителството устойчиво. Беше дадена заявка за съвет, устойчиво, който да се провежда всяка седмица между коалиционните партньори. Ще видим ли такъв съвет? Необходим ли е той? Разбира се, че е необходим. Ние все още се взимам повод от думите на господин Джоф. Все още се учим генерална коалиция. Докато стигнем до тези няколко стотин страници, със сигурност това няма да бъде коалиционното правителство, което ще го направи, но да, един такъв коалиционен съвет е необходим и ако се провежда регулярно, дори не е нужно всяка седмица сега, нали, има си контактни групи, които могат да кореспондират, които да предават така невралгичните точки, които се получават на по-високи лидерски нива, но такъв е необходим. Такива коалиционни съвети, дори като неформални, сме виждали по време на тройната коалиция, които бяха представени малко или много като изкривяване на нашата политическа система. Всъщност, напротив, те изглаждаха тези противоречия, които ги имаше тогава. Тоест, такива са необходими. Събирания трябва да се провеждат, трябва да са прозрачни, публични, защото именно това беше лошия повод от тройната коалиция, тъй като там се създаде мнението, че едва ли не се разпределят някакви порции. Нещо нелегитимно става. Тоест, това трябва да бъде максимално прозрачно, за да може по този начин после единият партньор, да кажем основната сила ГЕРБ, която ще бъде и отговорна в по-голяма степен за това управление, да казва, това се разбрахме, ето кой се отмята. Затова и именно Борисов държи коалиционното споразумение да бъде със всеки един от политическите субекти в рамките на Обединените патриоти, за да може после да се извади кой какво се е подписал и всеки да си носи отговорността. Това са поуките от предходното управление. Да погледнем сега към новосъставения парламент 44-я, където поравно са депутатите, които за първи път прекрачват прага на Народното събрание, 120 са и депутатите, които са ветерани. С какво друго ще бъде по-различен този парламент? И е по-различен вече. Това не се случва за първи път. През 2001 година по същия начин половината от депутатите бяха съвсем нови за законодателната дейност. През 2009 също имахме съществено обновяване. Сега има отново. Въпросът е, че малко или много тези народни представители са били близко до политическия живот. Т.е. в една или друга степен са, говоря за, не за цялата, но за по-голямата част, са пълно ясно какво представлява законодателната дейност и какво е парламентарната дейност. Свикнали са с публичния живот, с риториката, с артикулацията на различни теми. Т.е. може да очакваме от някои от новите народни представители съществено участие. И от ГЕРБ, и от БСП. В интерес на истината, това беше един от интересните моменти с листите в предизборната кампания. Тоест, това, че те са нови, не трябва да очакваме, че те ще бъдат пасивни, както е било примерно през 2001 година. Направих си веднъж старание да проверя статистиката. В края на това правителство, когато управлява НДСВ и ДПС, една четвърт от народните представители за пълен мандат не са се изказвали никога. Тогава 65 депутати, 67 бяха. Това едва ли ще се случи сега. От друга страна, това, което може да очакваме, че макар, че не е толкова фрагментиран 44-я парламент, отново ще наблюдаваме, според мен, по някои теми и плаващи мнозинства. Още повече, вземам повод от думите на господин Стефанов. Още повече, че ГЕРБ вече има опит с такива плаващи мнозинства от предишния парламент, когато в ключови моменти, когато имаше противоречие с основния си коалиционен партньор, Реформаторския блок, получаваше подкрепа от Движението за права и свободи. Аз не изключвам тази подкрепа сега и от ДПС. Това, което ме учудва, е
прекалено консенсусната позиция на основната опозиционна сила БСП, която казва, че ще подкрепя ГЕРБ не само за българското председателство, не само за българският национален интерес, но и по политиката на доходите и т.н. Не ми е ясно как ще се профилира като опозиционна сила БСП тогава, след като Корнелия Нинова изброи 7-8 области, в които БСП ще подкрепя ГЕРБ. Малко ми е странно всичко това, но тепърва предстои да видим как ще се развият нещата. Иначе младите лица са нож с две остриета. От една страна те стоят много хубаво на плакатите, интересни са за медиите, но ще успеят ли да сменят ролята, да речем, на журналист, изведнъж да станеш политик и да се съобразяваш с партийната дисциплина и с партийните интереси, когато партийният интерес излиза на първо място, въпреки че знаем, че депутатът така представлява обществото, а не конкретната партия. Те първо ще предстои да видим. Интересно ще бъде във всеки случай този експеримент с много нови активни лица, които влизат в нова роля. Нищо не казахте за партията на Марешки Воля, пък там всички са нови. Ами там какво можем да кажем? Това е, вие правилно казвате, партията на Марешки. Това е една лидерска партия. Не го видяхме вече. До каква степен той ще Да, до каква степен той ще държи контрола върху партията, защото имаше и други партии, така лидерски, малки, бизнес партии, влезли в парламента, които вече ги няма. От една страна, тази партия ще подкрепя ГЕРБ, от друга страна, ще се опитва да извлече някакви ползи от тази подкрепа, така че има още една резервна партия в подкрепа на коалицията. Сега, поне в началото. Накрая на разговора ни да се върнем отново към правителството. Вероятно следващата седмица ще научим конкретни имена, конкретни постове, но според вас, кои министерства няма да отстъпи ГЕРБ? То е малко ли много почти сигурно и даже не се създава дебат по тях. Естествено, че Министерство на финансите ще бъде при ГЕРБ. Министерство на вътрешните работи ще бъде при ГЕРБ, Министерство на транспорта, Министерство на регионалното развитие, според някои от по-сериозните ресори. И Министерство на отбраната се създава, нали, така впечатление, че ще отиде при патриотите. Интересно е какво ще стане с Министерство на труда и социалната политика, тъй като там има един ракурс, който е в риториката на патриотите и който може да бъде даден отстъпен или взет или да се договорят. И ГЕРБ акцентира върху сигурността, върху образованието. Да, образованието със сигурност ще бъде при ГЕРБ, здравеопазването със сигурност ще бъде при ГЕРБ. Вижте, тези ресори, които бяха отстъпени на реформаторския блок, ще трябва да се... ГЕРБ ще се опита да уплътни това, което създаде като впечатление в предизборната кампания. Тоест, едва ли не, че се получават от грешките си и ще искат да ги поправят. Тоест, това означава непременно участие на министри от ГЕРБ в тези ресори, които бяха покрити от реформата. Проблемът е, значи, да не се повтори проблема, както с реформаторския блок, да се дадат на патриотите много повече, т.е. повече министерски постове, отколкото е електоралната тежест на тази партия. И съвсем накрая, какво поведение очаквате от президента Румен Радев? От президента Румен Радев лично аз очаквам да играе активна роля. Значи той заяви готовност за диалог с правителството, но от друга страна очаквам да играе активна роля в политическите процеси. Той няма да бъде само наблюдаваща и коригираща институция, а ще се опитва да държи инициативата и аз очаквам сблъсъци между него и правителството по определени въпроси, макар че за сега двамата генерали, както казвам аз, Бойко Борисов като бивш генерал и Румен Радев като бивш генерал, демонстрират едно консенсусно поведение, но ще има конфликти. Още повече, че има амбиции, аз долавя амбиции така, на кръгове около президента Радев, да се сформира нещо като паралелен център на власт в България. Редно ли е това да се случи? Вие каква комуникация очаквате между редовното правителство и президента? Много набързо с едно изречение. И добра, и моменти с конфликти. Вижте, това е закодирано в самата политическа система и в разпределението на властовите ресурси. Няма как всичко да бъде гладко между президента и редовното правителство. То не е необходимо. Достатъчно, да, не е необходимо. Напротив, даже и ползотворно понякога президентът именно да алармира. Много ви благодаря. Политолозите Анастас Стефанов и Иван Джов в студиото на Европа Сутрин. Вижте прогнозата за времето. След малко продължаваме.